Здравейте! Днес ще кажа едно видео с моята кукла. Ето е нея. Така, първо ще ви кажа всичките работи, които на нея я привличам в тях. И после, ако ми остане време и камерата може да запише още, ще кажа леглото и как я преобличам, нали? Това е за пръскане на ето тази клетчка. Така му изчиствам очите, гореличките и черните работи. Тук около нослето, устата тук и челото. И щеките. Ето го лигавничето. Опа! Ето една купчика на сърчице. Тя много обича сърчица. Ластичетата. Защото когато някои блузи са голями, зад му ги върши. Да, звучи смешно, но понеже нямам шишенце, охрана в това. Нещо пак става. Едно крембочко. Вътре има мляко. Да, чудите се защо такава е кутията. Защото е от кафе. И вътре сигурно има мляко и лъжичка. Сигурно се представите как съм сложила вътре мляко. Тъй като съм взела една кутия и съм сложила. Ето така. Добре. Ето чорапките. Едните. И другите, ако са ги видяхте на бебето, имам. Две едни същи купи. Три памперса, нали? Ето. Имам 4, но извинете. Преди да съм го сложила един зелен на бебето. Аз постоянно него го слагам, защото то няма такива лепки. Има такова... Как да ви го обясня? Няма такива лепки. Не лепка, а направо се слага и то като дръпнеш рязко, нищо не става. Ето едните работи. Това е едно долнище, а другото долнище съм го облякла. То е лилаво на лилави и розови черти. Пелени слагам ги, когато го храна, защото не искам да си цапам дрехите. И пък въпреки да си такова пантиците и не може да се изпере дори. Това е зайче, когато ето така го слагам, да го подпра, докато ми правя храна, да гледа телевизия, да не му е скучно и да започне да реви. Гащи. Ето, гащи. Други гащи. И трети гащи.
Сега ще покажа кое е пижамката и какви са ми дрежките. Това е едно потниче. Това е една блуза. Пак едно потниче оранжево. И с ето тези гащи, които току-що ви казах, са комплектни. Защото и двете са оранжеви. Така. И това вече е пижамката. Ето това е пижамката. Както ви казах на ония памперс, ето тези двете ги има. Това е една ботли, да се залепва. Да, това е пижамката. Така. Отзад тук са шапки и един шал, който когато е стотено, го увивах ето така, когато е покъсва капче. Едната шапка, която му е тъмън, и е бебешка, да. Знам, за първи път сигурно сте я виждали. Тази шапчица също, ето тази. Шапчица, втора, това не е втора шапчица, друга шапчица, същата като предишната, както ви казвах, шал. Само 5 минутки изчакайте да го отгъна. Моля ви. Готово. Връщам ги така и пак на местото си. Сигурно ето това беше. Сега, ако искате да видите леглото, елате. Така. Ето вижте, ама няма как да се покажа. Ето леглото. Така, ето това е догоре покривало и се среща точно ето на това. Ето на това. Така. Шапче, разбира се, да така. Щото друго, само че едното е розово, едното е бяло. Една чалка и леглото, разбира се, може да се люля. Така. Тези две одеяла също ги слагам на моята количка, която аз возя бебето. И се носа вътре си слагаме тая чантичка. И ето, разбира се, количката. Ако я видяхте, би трябвало. Аз мисля, че е станало клипче да ви покажа
Нали? Но сигурно съм след малко, че ще свърши. Затова не. Сега ще ви кажа пак ние. Ето. Ето за тези чорапи ви говоря. За това долу ще ви говоря. За тази подушка. Ай да, има и тази гримичка. За ръката съм изплела. Довиждане до следващия път. Довиждане до следващия път.